Кои момичета в Троян смятате за най-красиви? ОМГ. В Троян има много хубави момичета, ама повечето са курички. Кифли, бе, брат. Мармаладени кифли. Не знам така какво мисля за другите момичета. Кифли за повечето. Хубави, има много хубави момичета. Трябва всичките някакви не правят са недостъпни. Не се гримирайте, ето и от мен. Да. Никакъв грим. Натурал, бат. Те ми слагат по тон и половина фондютен. Тука четвърти клас, някакви 2 тона спирала, брат. Някакви червила, мервила. Все едно на видеолетски бачкот. Ами, те си човек, много е смешно да виж момиче в четвърти клас. Направено се едно някаква проститутка. Те половината вече пускат. Да, в четвърти клас ми се е бали повече от мама, с извинение. Да си повдигни настроението. Мълчи, бе, брат. Какво ще я? Ей, ми измина ти. Мамо, мълчи, ти правим видео отговор. Не си ляга ми? Лека нощ. Аз после си разтила телефона. Лека нощ, за което... Аз дежам да се пробитам направо. Голям се ударен камал. Чао. Чакай, я чакай. Калче, какво мислех да кажем, бе? Кажи ти Ние нещо говорихме да за секса. Се А! повече от мен. Слушай сега. Най-лошото е, че майките им знаят и им позволяват. И не съм етапа напълно сериозен, съм, това е много лошо нещо. Всички малки момичета пушат. От четвърти клас ми пушат като издени печки. Пушат повече от мама. Смешно е според мен, не е хубаво. По 2 тона там всичките гримила. Вместо те са мислят, нали, за интересни, за много хубави, обаче са пълни смешници. Аз ти мога да кажа. Калче, ще я прикана. Следващите видео отговори ще ви прикана.